От столичния инспекторат обяснява, че е необходимо да се изготви списък от етажната собственост за задълженията на всеки един от ползвателите, в кой ден трябва да се излезе, за да се изчисти мястото, където живеят пред входа, около гаражите и пространствата, по които се придвижват до други обществени територии. Изготвянето на този списък е задължение на домоправителя на входа. Санкциите за непочистени прилежащи площи са 50 лева с фиш на място. При повторно нарушение се стига и до акт, който може да бъде от 100 до 5000 лева. Санкции за непочистен лед и сняг вчера са наложени на собственици на районите Слатина и Сердика.